У нас са шестима задържани на концерта на Слави Трифонов, който вчера блокира центъра на София. На затворения булевард Цариградско шосе се събраха десетки хиляди българи. Безплатният концерт беше заради предстоящия референдум, организиран от Трифонов. Въпреки предварителните информации за предстоящи сблъсъци и напрежение, до такива не се стигна. Равносметката на МВР е двама задържани за носене на боксове, трима заради липса на лични документи и един, който отказал да изпълни полицейско разпореждане. След края на концерта имаше и припаднало момиче, което беше откарано с линейка в болница. Що си тука? За купона? За купона, а за референдума не си ли тук? То нищо няма се оправи в тази държава. За концерта на Слави Трифонов. За концерта на референдума ще гласувате? Да, ще гласувам. Смятате ли, че един лев е достатъчна субсидия партийна за глас? Не. Не? А колко трябва да е? Еми, може би повече.